вземам назаем от бъдещето си аз. Гениална фраза. Ако имаш залепнал дома за зъбите, искаш ли някой да ти го каже? Сега аз имам много добра идея, защо хората не я оценяват. Ей, това е защото не си достатъчно добър в нещо. Предупреден значи въоръжен. Бинго! От тук нататък ние имаме вече ключа към бараката. Хора, ако знаете само от кога чакам да започнем тази рубрика, отдавна имам като идея в главата си, започваме в Аха Клуб, обаче днес искам да я споделя и с вас в YouTube, защото е невероятен принцип, както се казва на чист български език, game changer, т.е. това е нещо, което буквално ще промени начина, по който гледате на каквото и да се случва около вас и ще успявате да го използвате за себе си оттам нататък. Рубриката представлява следното. Базира се на принципа на учене до размера на действие. А учене до размера на действие означава следното. Това означава, че аз виждам нещо, чувам нещо, чета нещо и в момента, в който чуя първата мисъл, която има някакво отношение към моята цел, към моя живот, към моето състояние, спирам да слушам и отивам да изпълнявам новата идея. Ето това е. И ако всички ние се учихме по този начин, практически нямаше да имаме купища и купища курсове, изконсумирани книги, изконсумирани, а щяхме да оставаме в една и съща книга, в един и същи курс, ако щете в едно и също видео, много дълго време, защото те винаги са пълни с сума идеи за изпълнение. Какво правя аз в тази нова рубрика? Вземам нещо, което на мен лично ми е харесало и ми е направило впечатление. Аз си промивам мозъка всеки божи ден. И това нещо ви го показвам в някакъв много малък отказ, за да можем да извлечем от него ученето до размера на действие. Тоест да извлечем какво искаме да направим след като сме видели това нещо. Сега, ако ние искаме да се променим, имаме два основни варианта. Единият вариант е, и той е супер лесен, единият вариант е да намерим образец на човек, на когото искаме да приличаме. Тоест, ако аз имам определена цел, искам да постигна Хикс, този Хикс, той върви в комплекс с определена личност. Ако вече познавам някъде около мен подобна личност, някой, който вече е свършил това, което аз искам да постигна, ако аз да приличам на него и започна да мисля по начина, по който той мисли, да правя нещата, които той прави, с други думи, аз да започна да копирам трохички от неговото поведение, тези трохички ще ме доведат до там, докъдето искам да стигна. И понеже когато си промиваме мозъка и гледаме такива хора, нашето тяло функционира последния начин. В главата ни има едно нещо, което са нарекли огледални неврони. А огледални неврони е нищо повече от факта, че когато човек гледа, без даже да иска да копира, започва да копира автоматично в главата си. Т.е. създава връзки към това нещо, което гледа. Не случайно хората са казали с какъвто се събереш, такъв ставаш, защото точно това е принципа и тук. Принципа на огледалните неврони. И даже аз само ако гледам хора, на които искам да приличам и хора, които вече са постигнали това, което аз искам, в главата ми автоматично се създават невронни връзки и аз започвам да се доближавам до този човек и до тази цел, без изобщо да съм си мръднала пръста. Само че някои от нас искаме доста по-бързи резултати, защото все пак да гледаш и да копираш без да искаш, това е доста бавен процес. Аз искам моят процес да бъде бърз и затова когато аз намеря моя образец и започна да гледам, искам в момента, в който чуя определена мисъл, определена идея, да спра да гледам и да отида да правя. И точно върху това се базира сега тази рубрика. Подбрала съм един отказ от интервю между Алекс Хормози и Луис Хаус. Сега, кой е Алекс Хормози? Внимание всички хора, които искате да градите бизнес или пък, ако не го наричаме бизнес, да имате собствен занаят, от който вие да печелите, да не ви се налага да работите това, което не харесвате, а да работите това, което обичате. Внимание, това е човек, който е започнал от абсолютната нула. Той практически е започнал с някакви фитнес клубове, някакъв фитнес клуб. Имало е в началото някакъв партньор, в някакъв проект, съвсем в началото на работата партньора го е завлякал практически с всички пари, които са били спечелили. И той трябва да започне на чисто. И нещата, които той споделя, са много интересни, защото
защото това е прототипа, това е пътя за всички нас, когато стартираме от нулата. Той е започнал оттам и е започнал да развива концепти. Това е Алекс Хормози, той има в нашия YouTube канал имаме 2 видеа във връзка с неговия начин за съставяне на продукти, така че ако ви е интересно, просто коментирайте, ще ви изпратим линковете към тези видеа, за да може да ги разгледате. А Луис Хаус, той също е много интересен. Защо? Защото той е бил класическия пример за слаб ученик. И е имал много голямо затруднение в училище, разполагал е с ресурсен учител почти през цялото средно училище, защото е бил най-назад. И той казва, аз бях абсолютно убеден, че от мен нищо няма да стане, защото реалността ми го потвърждаваше, защото винаги бях най-слаб, най-редовно са го привиквали и са му казвали, човек, ако продължаваш в същия дух, няма да можеш да се включиш там в колежанския футболен отбор, или забравих на какъв спорт беше в отбора, но така или иначе няма да можеш там да се включиш в колежанския отбор, защото просто нямаш резултати, нямаш минимален успех. Той в доста ранна възраст се е срещнал с ментор, който му е казал: вземи и напиши един списък с всички свои страхове, а сега вземи най-големият ти страх и започни да се преборваш с него. И той казва, това на мен ми стана сценарий на живота. И наистина се оказва, че когато започва да се сблъсква с най-големия си страх, най-големия му страх се превръща в неговата най-голяма полза. Най-големият му страх е бил да говори пред хора, защото той не е можел. Казва, аз не можех да вържа едно изречение, гледах надолу, изчервявах се, мълчах и така нататък. И казва, записах се на някакъв курс за публично говорене и всяка седмица е ходил там да говори. Кършил е пръсти, гледал е в земята и се е червил. И казва, след 1 година аз постепенно от абсолютна нула станах много по-добър и по-уверен. И в момента казва, аз изкарвам хляба с това, защото на мен ми плащат едни от най-високите хонорари, за да говоря пред публика. Обаче, ако не го бях направил това нещо тогава, целият ми живот щеше да се стече по съвсем различен начин. Виждате ли, това са хора, които са изключително интересни. И сега спирам с предисловието, млъквам и започваме заедно да гледаме. И от това, което виждаме, ще коментирам това, което аз изваждам като принципи и като модели на поведение и като идеи за правене сега и веднага. Не после, не някога си, не когато съберем повече знания и материали, а сега и веднага, чрез проба, грешка, анализ на резултата, корекция, подобрение. What is necessary for people to break the broke mindset that society has kind of trapped people in that keeps them poor? So I think like people have 2 sets of resources, right, that they allocate. So they've got time and they've got money. Yeah. And so if you look at someone's bank statement and you look at their calendar, you know what their life is. And you can also predict where their life is going to be in X amount of years, right? And so if someone wants to change what their life is going to look like, you have to reallocate where you're investing the resources that you have. До момента той каза нещо, което е много логично. Разликата между богатия човек и бедния човек, разликата между човека, който мисли като беден човек, е в какво си влага парите и в какво си влага времето. И сега тук, когато аз го слушам, се питам, добре, аз в какво си употребявам времето максимално в момента. И веднага се сещам за един разговор, който проведах пред няколко дни с моята дъщеря, с която си говорихме за работа. И аз си казах, в момента употребявам изключително много време в менажирането на хора. С други думи, менажиране и менторстване слагам ги в една и съща категория, защото то е едно и също. И казах, аз в момента влагам супер много време и част от хората, в които влагам време, те не откликват. Сега, това са моите разсъждения. Имайте предвид, че за вас този отрязък от видеото може да означава нещо съвсем различно. Спрете за момента, натиснете пауза и помислете в какво си влагам времето, в какво си влагам парите. Аха Клуб е за смелите. Смели, 2 крачки напред, един за всички, всички за един. Надникнете какво се крие в Аха Клуб на този линк. Да се върна обратно на моя пример. Моята дъщеря ми каза, ти в момента не си влагаш времето ефективно. Защото, аз продължавам с моя анализ, защото когато си влагам времето в някой, който практически няма желание да направи нещата, които му подавам като възможности, това оттам нататък е за ден на улица. Значи аз всеки ден наливам в едно сито, през което тече, няма как да имам резултата. И в този момент времето ми не е ефективно вложено. И аз си казах, вау, бинго!
Наистина, права си, точно така е. Не си влагам времето на правилните места. С други думи, това, което правя, не е достатъчно ефективно. Да, изглежда много заета, обаче няма максималния резултат за единица време. Продължаваме да слушаме нататък. And so from a time perspective, people who are poor, in my opinion, spend a lot of time not doing stuff. And that sounds terrible to say, but like at the base level, they're distracted, they're not doing the right procrastinating. stuff. Right. Well, I would even say not doing anything. Just distracting them. Right. Playing Just video games. Netflix, etc. All that stuff, right? So there's like the base is like they don't do anything. They're purely distracting themselves from their current state, which is hard because it's hard to confront reality. If you're like not happy, it's easier to just distract yourself, right? Mm-hmm. Сега, тук когато го слушам, се задавам въпроса, добре, има ли неща, които в момента ми изяждат времето и които ги използвам като разсейване? Да речем, аз не съм доволна от живота си, било то от бизнеса си, от личния си живот, нещо не съм доволна. И вместо да се справя с ситуацията, аз започвам да се разсейвам. Кои са тези неща? Идентифицирайте. И между другото, ако в момента коментирате, ще ви кажа каква е ползата за всички останали. Това е нещо, което го правим и в АХА клуба, защото по този начин работи мастермайнда, мозъчният тръст. Когато аз споделя моя опит, моя проблем, той може да не е директно релевантен за теб, обаче може да ме подсети за нещо, а ще бъде и директно приложим за определен брой хора. На тях пък ще им даде директна идея. Да, вярно е, това е и при мене. Аз може да не се сетя, ако някой друг не го каже. Така че коментирайте, хора, кажете според вас има ли нещо в момента, което ви изяжда времето. Започвам да изброявам скролване. Това е номер 1. Това е болест. Това е пристрастеност на биохимията ни към определени бързи импулси. Аз съм забелязала в определени моменти, че има хора, които буквално не могат да се фокусират върху нещо за дълго време, имат нужда да грабнат телефона и да проверят, дай да видя има ли нещо ново в Facebook, TikTok, YouTube, Instagram и така нататък. Някакъв нов имейл, имам ли съобщение, защото те просто имат усещането се едно, че сепват се в момента, в който са фокусирани върху нещо и си казват нещо друго изтървам. Има ли го това нещо? Филми. От много дълго време, понеже ние отдавна в нашето семейство не гледаме телевизия, от много години, от 2016 година не гледаме никаква телевизия и нямаме телевизор в къщата. От може би 4-5 години не слушаме и радио. Това е тема сама по себе си, защо го правим това нещо, но смятам, че е много важно за нашето програмиране и с други думи за липсата на програмиране, което е в негативна посока. Но доста дълго време така гледахме филми, всяка вечер сядахме. В определен момент всъщност си дадох сметка, че филмите, които гледаме, са такава глупост и вкарват такива тъпи модели на поведение в нас, че на нас спря да ни бъде интересно. Губиш си времето с други думи. Има 100 други неща, които можеш да правиш и да са ти интересни. Между другото, никой не е казал, че ние трябва да работим от сутрин до вечер като побъркани. Това е една красива житейска супа, която ние се забъркваме, в която има всичко. Има и работа, има и семейство, има забавление просто и ние слагаме всичко в този един казан и започваме да бъркаме. Ако в момента си дадете сметка кое ви изяжда времето или кое занимание го използвате като алиби един вид, за да не мисля за важните неща, вместо да направя важните неща, ето това е момента да спреш видеото и да помислиш как и с какво да заменя тази паразитна дейност в деня ми. Продължаваме нататък. Now the level above that is you've got people who are operating, they are working every day, but they're operating in low leverage opportunities, right? So they're doing things that do not give them a lot of return on their time. It doesn't matter how many hours I work at McDonald's. It's very, very difficult to become wealthy there, right? It's just near impossible, right? Mm-hmm. Versus like you could buy a building for $10 million and then sell it to somebody else for $11 million, just get the contract and make $1 million on the exchange. Super high leverage, right? From a time perspective, which is crazy for somebody who doesn't have money to even contemplate something like that. But the only way that happened, and that required no money, is skill. First is the time, right? People are not doing stuff with the time that they have, or they're doing low leverage activities with the time they have. And then they're not trying to increase their output per unit time, which means investing in their skill set. Това е примера, който ви дадох преди малко от разговора с моята дъщеря. Аз може да не съм от този тип хора, които да си губят времето, да не правят нищо. Може да съм даже от този тип хора, които са супер заети. Обаче
с какво съм заета. Преди години имах един случай, който така много сериозно го запомних, макар че той е повторяем. Постоянно срещам клиенти, които казват същото. Имаше една дама, която седна с мен и започна да ми разказва колко много неща прави. Нали, с това се занимавам, с това се занимавам, много съм заета, нямам време за това, нямам време за това. От сутрин до вечер работя късно вечер и така нататък. И най-накрая ме застреля с репликата: и кога ще дойде момента, в който нямам пари? Това е в момента, в който си дадеш сметка, че си супер заед, обаче парите не са вау. Това е толкова силен момент, в който ти разбираш, че си заед с грешните неща. И ако не се спреш там и да си кажеш: добре, ако в момента това, което правя за единица време, не ми носи резултата, който може да ми донесе, и аз не намирам начина да мултиплицирам този резултат, значи в момента правя грешното нещо или го правя по грешния начин. И отново е много силен аха момент. So like one of the easiest ways to gain leverage on your time, and when I say leverage, just for everybody, like leverage is the difference between inputs and outputs in a system. So, Archimedes said, if you give me a lever long enough, I can move the world. And so to the same degree, if you have enough skills, you can do anything, right? And so skills give you leverage on your time. So you get more out of each unit of time. So if I'm a master cold caller, I will get more sales and calls booked for the same unit of time than somebody who sucks at it. Same time, more output. Right? But because they developed a skill at a masterful level. 100%. Yeah. And so when people are allocating their time, they're not by percentage, they're kind of like consuming their time rather than investing their time. So they're either doing nothing or they're consuming the time rather than putting time into getting higher returns on their time. Опа! И веднага се сещам тук, че има една брой хора, които са покрай мен, нали, в моя балон, които казват: аз не искам да правя това, не искам да мога да правя това, не искам да мога да правя онова. Или се заемат с нещо, казват си: аз имам много добра идея, защо хората не я оценяват? Това е защото не си достатъчно добър в нещо. И ученето никога не спира. Но ученето винаги трябва да бъде съпътствано от действие, защото само учене на сухото, го подчертаваме, няма как да стане. Обаче, ето съвсем наскоро имахме един случай в АХА клуба. Една дама каза: аз не искам да мога да продавам. Аз искам така да има други хора, които да продават. Добре, само че ти в момента имаш избор. Имаш следния вариант. Или да изкараш сериозни пари от джоба си, за да може някой друг да дойде да продава в твоята компания, в твоят бизнес, или ти в момента да се научиш на всички тези неща, които са ти необходими, и когато нямаш резултата, да си дадеш сметка, че това е защото не си достатъчно добра. И когато си дадеш сметка, че не си достатъчно добра, предупреден значи въоръжен. Бинго! От тук нататък ние имаме вече ключа към бараката. Знам, че след като нямам достатъчно продажби, значи не съм достатъчно добра. Или защото продукта ми не е достатъчно добър. И тогава отивам и започвам да ставам по-добра и резултатите започват да настигат. И това не е спринт, това е маратон. Тук говорим за месеци и месеци, години и години работа. И това хора, които започват бизнес и попаднат на курс, който им казва: с 4 лесни хака ще успееш в 4 седмици да направиш не знам си колко хиляди. Това са глупости. И хора, като тези двамата, които са седнали тук, развенчават мита. Защото те говорят за истинския живот, за истинския бизнес. Те в момента не се опитват да ви продават нещо. Те в момента са седнали и споделят един с друг опит, който е ценен. Which is education, right? And so education you can have from like the conceptual learnings, watching stuff like this, or the actual doing, right? And so you learn taking more action, 100%. failing, messing up, feeling like an embarrassment in the actions. The first 1,000 cold calls you make, the first 1,000 cold emails you do, the first 1,000 doors you knock on, the first 1,000, like you'll learn more from that than you'll learn from every single book you read up to that point on the concept. Това ми е любимата част от разговора. Значи, той първо каза: може да прочетеш колкото си книги искаш, обаче ако не отидеш да правиш нещата, да сбъркаш, да научиш от това, което си сгрешил и след това да надградиш, другия вариант е много, много слаб. И след това започна да говори за някакви 1000 неща, които да направиш. Разбирате ли за какво става въпрос? Сега, когато в АХА клуба
Много хора идват и казват ми, Теди, примерно, аз имах 3 разговора и бяха неуспешни. Може би това не е правилното нещо, може би не е това е... Може би не ставам за това. За какво говорим? Човека казва първите 1000 разговора, които направиш, или първите 1000 имейла, или ако щете първите 1000 видеа, или ако щете първите 1000 поста. След като направиш първите 1000, след това вече имаш съвсем друго ниво на качество на работата ти. И той казва също така, не можеш да го замениш с четене. Аз тук добавям, защото чрез четенето се учиш на четене, чрез правенето се учиш на правене, чрез говоренето се учиш на говорене. И ако ти искаш да се научиш, примерно, да правиш качествени видеа, ти трябва да преминеш през 1000 кофти видеа. Аз обикновено в клуба казвам 100 кофти видеа, защото 1000 плаши. Обаче, хора, това е истината. И след няколко години работа, ако вие сте достатъчно фокусирани и достатъчно много ви влече това, което правите, тогава ще имате съвсем различни резултати. А кога ще ни влече достатъчно това, което правим? Когато това, което правим, е нашата мисия. Няма друг вариант. Ако го правите само за пари, няма да имате мотивацията да преминете през целия процес, а това е процеса. Like you'll learn, right? And so people don't allocate nearly enough time to that in the beginning. And so I think one of the things that the formal education system did really well, that people poo-poo on it, is the idea of going into debt to gain education is something that fundamentally makes sense. Yes, but it's got to be the right education that can make you money. You got to get a return on it. Yes. That's the issue, right? You have to get a return on it because like the idea of borrowing from a future self that can make more money to pay for the thing that you're getting the skill for makes total sense. Много често ние си казваме, аз нямам пари. Нямам пари в момента да се усмихна, камо ли да отида и да купя курса или пък да ангажирам ментора и каквото и да е там. Защото в крайна сметка тези неща струват пари. Аз съм имала случаи, в които буквално съм давала пари, които нямам, с идеята, че когато купя това нещо, аз на същия този принцип на учене до размера на действие, съм длъжна да си избия парите в супер кратък срок. И имало ситуации, даже си спомням в началото на моя бизнес, когато започнах това, което правя в момента, беше 2018 година. В началото ставаше въпрос за един курс от сорта на 50 паунда, което са около 110-115 лева. Толкова все още не бях заработила и толкова все още нямахме и бях спазила принципа, който споменавам в другото ми видео, как да напуснеш работа и да започнеш собствения си бизнес. Тогава наистина бяхме се свили изключително много, за да можем да си посрещнем разходите, а аз да мога да стартирам. И ми трябваше курс, който струваше 50 паунда. И аз си казах, добре, в момента това нещо ми трябва, ще взема да пиша на човека, който го е направил и ще му кажа, виж сега на тебе, ако курсът е толкова добър, аз с него ще изкарам пари, защото аз стартирам. И ако ти ми го дадеш така, аз ще ти го платя в момента, в който съм изкарала някакви пари. И той, знаете ли какво ми отговори? Беше много хитро. Той ми каза, добре, аз ти предлагам следното. Доведи ми 3 клиента още за този курс, или не си спомням цифрата, която беше казал, може да е бил казал и 10 клиента, като се замисля сега. Доведи ми еди колко си клиента за този курс, нека те да го купят и ако те го купят, аз ще го подаря. И аз след този разговор се замислих, първо си казах, вау, човек, толкова готина реакция. И второто нещо, което си помислих е, вместо в момента да си губя времето на него да му докарвам клиенти, за да ми го даде безплатно, не е ли по-хубаво да се бъркна в джоба си, аз да ги дам тези 50 пари, които в момента ги нямам, обаче пък след това да се ангажирам за себе си да докарам 10 клиента. И точно това и направих. Отидах при мъжа ми, казах му така и така, смятам да направя, какво ще кажеш? Защото при нас в нашото семейство така се решават нещата. Говорим си и вземаме заедно решения. И той каза, добре, направи го. И аз отидох, купих курса и след това се ангажирах в най-кратък срок да си избия разхода. Точно това и направи, хора. Имам и други такива примери, няма да ви ги разказвам в момента, продължаваме нататък да гледаме. This is the simplest example that I have. So a friend of mine has a 17-year-old daughter. She got a job at a bowling alley and she makes minimum wage. And he said, why don't you become a phlebotomist? And she was like, well, I don't want to spend the money. He's like, it's $500 and it's a 2-day certification. And then after you have that, you make $25 an hour.
So she didn't have the money. Now she could save it to get the $500, right? Or she could take a loan and pay it back in a week, right? Because she has higher earning capacity. And so it was like she could either save for 8 weeks, right, from her bowling alley to pay the $500, or she could take a loan for the $500, do the 2 days, and then pay it off in a week. So at that 1 week, she now has 7 more weeks of earning capacity. This is a micro example, right? 7 more weeks of earning capacity at her new level, and she'd be net positive on the next 7 weeks of earnings, right? And so that's just a micro example of like what skill investing does. Опа, забелязвате ли, че това е точно, неговия пример е точно това, което ви разказах преди малко. Практически вземам назаем от бъдещето си аз. Гениална фраза. Буквално се е записал на челото. A lot of us talk about like, you got to get educated, you got to learn stuff, and like you learn stuff by doing it. And a lot of times you pay for that education or access to people who can teach you those skills, because a lot of people aren't going to give it to you for free. And that makes sense. It's okay. Like it took them time to learn the thing, and they compressed that time to give it to you. I was telling my coaching students last night, someone was asking about mentors. Like, how do you find mentors? How often do you stay in touch with them? And I was like, listen, when I was broke, whatever it was, 15 years ago, just getting started in this space, I was lucky enough that I had a couple local mentors in Columbus, Ohio, but they saw that I had this hunger, this desire. I was like, I'll do whatever you tell me to do. And then I came back 2 weeks later and I was like, I did it. Here's the results. Here's where I failed. And that's a fuel for mentors to be like, I gave you wisdom, you took action, you got results. I'll give you some more feedback. But if you just keep asking and you don't act, it's frustrating for a mentor. They don't want to give you that time. No. And I told them, I go, this is why I pay mentors. Този фрагмент от видеото беше истински импулс, истинско учене до размера на действие. В момента, в който го чух и първо си казах, вау, да, това са хората, с които наистина си заслужава да работиш. После си казах, добре, в момента аз работя с определен брой хора, които нямат този модел на действие. С други думи, това са хора, които питат, обаче в последствие не действат, което пък прави моето менторство, моя коучинг безмислена загуба на време. И защо това е безмислена загуба на време, хора? Защото след малко този човек, който е работил с мене, няма да може да отиде при някой друг и да каже, нали, аз свърших толкова добра работа, за това време имах този резултат, препоръчвам. Просто защото няма как да има резултата, ако аз съм говорила и ми е попаднало на глухо ухо. В момента, в който го чух и си казах, в комбинация с предната фраза, където говорихме за ефективно прекарването на време, спрях видеото в момента, в който го слушах и си пренаписах плана за деня. И си казах, добре, хората, които в момента, нещата в момента, които ми излизат като ядачи на време, обаче не са ми ефективни, аз трябва да ги махна и трябва да ги заменя с други неща. В момента ви давам примери, за да може да си представите, но оттам нататък, хора, това е процеса. И е супер интересно да можем да хванем едно видео от 10 минути. Ако ще е едно видео от 2 минути, на втората минута ти можеш да имаш аха момент и след това отиваш да променяш веднага. Принципа, който аз имам е чувам, правя. Чула съм в момента, той ми каза, ти си неефективна. И освен това ми каза, има хора, които ще ти бъдат ефективни клиенти, т.е. те ще свършат работата, освен че са прекарали времето там и са дали парите, а ще има такива, които не са. Подбирай. There's a big guy in media that has a massive business that I messaged him. I'm an acquaintance with him. I said, hey, I would love to pay you for some coaching. He said, I'll just do it for you for free for 30 minutes. Now, I want to pay him because I want to be able to do it more frequently. He said, I'll give it to you for 30 minutes because he likes me, we're friendly, but I know I can't call upon him for 30 minutes every week. So now I'll go back in 6 months and say, I took action on everything you said in that 30 minutes. Here's our results. Can we do another call? And that's kind of like what you can expect with a mentor. Той казва, аз отидох, възползвах се от това време,
Получих определени съвети и сега ще ги изпълня. И в следващите 6 месеца аз ще изпълня всяка една точка от тях. Значи няма не искам, няма ми не мога, няма не ми е удобно, няма не съм подготвен, няма в момента неудобен момент и така нататък. Той казва, аз ще действам по всички точки, които ми е казал този ментор и след 6 месеца ще се върна при него с резултатите. И така той ще бъде мотивиран да ми даде още. Продължаваме нататък. The single highest return on investment thing I've ever done, I had a belief that I know I will work hard, and if I'm given the right tools, I will be able to implement them. And so I took all my extra money, and this is kind of, a lot of people might not necessarily agree with me on this, but it worked for me. So I put all of every dollar I had, even went into debt, to get access to communities and mentors and coaching programs and masterminds. Yes. The biggest gifts I got from those wasn't even the education, but it was the perspectives on reality. It was people disproving things that I thought to be true. So I was like, this is the way the world is. And they were like, that's false. Mm-hmm. And my whole paradigm shifted because I had distortions of reality. I thought reality was different than it was. And so right now for people who are poor, it's because they actually don't see reality for what it is. В момента се сещам за поне няколко случая, но ще ви разкажа за най-пресния. В АХА клуба, знаете, че това е мастермайнд. Точно това, за което Алекс Хормози в момента говори, това е мастермайнд. Мастермайнд означава, че са се събрали хора, които преследват собствената си цел и практически всеки помага на всеки. И как помага всеки на всеки? Като му помогне да види сляпото си петно, защото всички ние имаме някаква програма и тази програма ни пречи да видим нещо в нас в момента. С други думи, аз много често питам, ако имаш залепнал дома за зъбите, искаш ли някой да ти го каже? И това няма ли да ти спести супер много време и супер много тормоз? Ако в момента в поведението ти, в начина ти на мислене, в това, което правиш, имаш залепнал дома за зъбите, хората от мастермайнда са там, за да могат да ти посочат, да ти кажат, това нещо, ако го оправиш, ще се случат нещата. Обаче съм забелязала следния феномен. Много често хората изпадат в ситуация, в която всички около тях им казват, ето тази точка в момента, само ако я пипнеш, ще се поправят нещата, но ние или не чуваме това, което ни казват другите, или го отричаме упорито. Моят съвет е следния. Ако сте се събрали с хора, с които сте в мастермайнд и те от всякъде в хор ви казват едно и също нещо, казват царя е гол, спрете да твърдите, че царя е облечен, а погледнете царя и вижте можете ли да му намерите дрехи. Защото вероятността 5-10 други човека да са видяли едно и също нещо и те всички да грешат, а ние да сме прави, е много, много малка. Така че това е момента, в който ние да махнем праха от прозореца и да видим, че нещо там се случва. И сме имали такива случаи в клуба неколкократно. Вие самите, тези, които сте от клуба, може да се спомните за такива случаи, ако сте ги наблюдавали отстрани. И даже ще ви помоля да коментирате в клуба, в нашото си защитено пространство, но да коментирате и да кажете за какви случаи си спомняте. И спомняте ли си за случаи за себе си, където е имало хора, които са ви показвали сляпото петно, а вие сте отказвали да го видите. Това е много, много силно. Because the way they see reality, they see making money to be impossible or incredibly difficult, or it's only for a certain select people, not for them, right? And it's just because they literally cannot see it. An easier example is like kids and parents, right? Like a kid thinks the world is a certain way, and the parent's like, you just haven't seen enough stuff yet. And so, as you level up in the entrepreneur space, there's also just more levels of that where other people are like, this is the perspective you need to have. And you're like, no way, that's possible. And so that's where those rooms gave me the highest ROI. Искам да адресирам тук и нещо друго. Понякога човек си мисли, аз това го знам. И това, както знаем, е най-вредната фраза. Това е и друг пример, който при нас съм наблюдавала. Когато си кажеш, аз всички тези неща си ги знам, се затваряш за новото. Имали сме случаи, в които хората казват, аз знам, че нещата в моята индустрия, примерно, не функционират така. И 5 други човека ти казват, пробвай, ще става. Ти обаче си казваш, не, вие не разбирате, така не работят нещата. Ето това са ключовете, които ще паснат на бараката. Точно в тези моменти, за тези моменти се крие потенциал, който много често ние не използваме, защото сме самонадеяни. И даже вчера писах в клуба за един пример,
Пак от Алекс Хормози беше. И сега ще ви го разкажа набързичко. Алекс Хормози казва, аз преди известно време постоянно учех хората да не се занимават с брандинг. С други думи, брандинг какво означава? Брандинг означава хората да започнат да разпознават в тебе някакви определени ценности. Мислете си за бранда на Nike, примерно, каква ценност превъплащава, или за бранда на Apple, каква ценност превъплащава. Не, че съм фен на подобни бизнеси, но са много добър пример в момента. Той казваше, аз учих всички да не се занимават, да не си губят времето, с други думи. Обаче, дойде един момент, отварям кое си списание и гледам на корицата някаква та мацка. И тази мацка казва, тя беше много по-добра от мене, с много по-добри резултати, изкарваше много повече пари. Аз си мислих, че съм върха на сладоледа и си казах, добре, защо тя успява по-добре от мене? И в момента, в който започнах да чета, се оказа, че тя прави бранд. След това казва, попаднах на друг пример, при който човек с много силен бранд, в момента, в който изкарва нов продукт, този продукт вече е шат разпродаден. И си казах, бинго, разбирате ли, това е човек, който към момента, в който е видял това нещо, вече има много високи резултати. Обаче е видял, че някой друг прави нещо различно, което той е отричал. И си казва, аз в този момент осъзнах, че това е мой пропуск и че не съм бил прав. И даже беше показал едно видео от старите си видеа, където учи хората точно на обратното. Това е, между другото, друг момент. Когато някой ви предава нещо, той ви предава винаги това, което знае до момента. И вие може да изкарате резултатите, които той с неговите си знания може да изкара и повече, но това е много интересен аспект. Защо ученика обикновено надминава учителя? Защото учителя спестява на ученика главоблъсканици и време и практически ученика може с много по-бързи крачки да достигне до резултата, който е успял да докара самия учител. Внимание, когато си мислим, че знаем всичко, когато си мислим, че другите не са прави, това може да бъде ключ към едно ново ниво, което в момента просто не виждаме, точно както Алекс Хормози каза. Те не виждат реалността, те смятат, че реалността е друга. И го смятат абсолютно убедено. Because there's so many people there that are trying to learn the same things, they already said, hey, get this program, read this book. And so they helped sift through the mountain of information that's out there because I only have one resource, which is time at that time, right? And so it's like, okay, I'll spend it, but where do I spend it? And they were like, okay, if you want to learn real estate, these are the top 3 guys. You can join this Facebook group, get into this guy's community. He has a coaching program that helps you do wholesaling. This guy's a coach that does Airbnbs. This guy does, and so it's like, which one do I choose? The answer for everybody who's curious is do them all. You're not going to be poorer by learning more. Right. Няма да останеш беден, ако научиш повече неща. Аз добавям, ако научиш и правиш всички тези неща, защото Алекс Хормози говори по-рано точно за правенето и как няма учене без правене. Не съществува учене без правене. И отново се връщам към принципа на мастермайнда, хора. Когато се намирате в мастермайнд, ако не се намирате в мастермайнд, намерете си. Единият вариант е да дойдете при нас, но има и 100 други варианта. Има други мастермайндове, сигурна съм. Има мастермайнда, който вие самите може да си направите сред познатите си. Внимавайте с кого се събирате. Това трябва да са хора, които по някакъв начин, в някакъв аспект могат да ви бъдат коректив. Макар и в други аспекти да са малко по-назад от вас. И по този начин вие си вземате назаем силните страни. Но искам да напомня, че мастермайндът е безполезен, ако вие не общувате с хората в него. Ако вие не кажете на останалите, имам този проблем, имам този мисловен проблем, изпаднах в това състояние, в тази емоция, случи ми се това, случи ми се онова. Ако вие тези неща не ги предавате нататък, и не си поискате мнението на хората в мастермайнда за вас е напълно безпредметен. Използвайте. Това отново е ефективност за единица време. Използвайте мозъците на хората, за да може да си спестявате време, да си спестявате усилия и наистина, ако ние сме тръгнали към една голяма цел, честно, има ли значение, ако аз задам въпрос и си мисля, сигурно този въпрос е глупав. Обаче знам, че насреща има хора, които имат отговори. Има ли значение дали те в момента ще си помислят, че аз съм глупак или не? При положение, че аз ще получа моя отговор, ще отида, ще действам по него и след това вече няма да бъда глупака в моите очи. Защото аз ви гарантирам, че другите хора изобщо не ви виждат така. Първо, хората обожават да дават мнение, защото това ги кара да се чувстват нужни и полезни.
И когато дойде някой, има феномена на възрастния ментор. Колкото повече човек израства, колкото повече резултати започва да натрупва за себе си, толкова с по-голямо удоволствие предаване нататък. Когато аз бях на 20 на години, имах ментор, мой работодател, при който отидох да работя още като студентка и той обожаваше да сяда след работно време или по време на работа и просто да ми разказва, аз това го правя така, защото ще стане онова. За него това беше удоволствие. И много, много хора, бих казала, повечето хора изпитват абсолютно същото удоволствие да дават мнение, да дават знания на другите хора. Възползвайте се. Ето това е един от ключовете, които можем да вземем от тук. Right? And then it's not like you have a finite capacity to learn. The more you learn, the better you get at learning. Right? And then the more lines and synergies you find between different skill sets and opportunities. The more dangerous you become. 100%. If you just learn cold calling, but you didn't also learn, copywriting and email marketing or speaking on stage, it's the combination of multiple skills that make your earning power so much greater. I'm literally getting goosebumps. Dude, I love it. И той казва, вместо да си казваме, не, аз това не искам да го науча, много ми е сложно. Между другото, по-нататък в разговора те разговарят още повече на тази тема. На тема колко е полезно да натрупаш различни качества. Самия Алекс Хормози разказваше как той се е учил да прави сайтове. Защо? Вместо да отиде да го предаде нататък. Предаването нататък, с други думи, делегирането си има своята роля. И тя е много важна роля. Но това не нулира ученето. Да можеш да научиш да правиш нещата, които в момента ти трябват и ти липсват и за които, между другото, нямаш достатъчен финансов ресурс, за да използваш други хора, които да ги свършват вместо тебе. Но така или иначе, ти трябва да имаш перспективата. Ти трябва, за да правиш добър продукт, трябва да разбираш добре от продажби, трябва да разбираш добре от маркетинг, за самия продукт. Даже ако не смяташ ти самия да се занимаваш с продажбите и ти самия да се занимаваш с маркетинга, ти трябва да имаш перспективата на тези неща. Те те правят по-ефективен. И накрая, защото с това приключвам тези 10 минутки, които исках да ви покажа, всъщност са 8 минути и 23 секунди. Тези 8 минути и 23 секунди завършват тук. Обаче оттам нататък въпросът ми към вас е следния. Кой е момента, кое е ученето до размера на действие, което се вземате от тук? Аз отново, за да ви дам пример за себе си, от този фрагмент си взех пренареждането на моя ежедневен график и преработването на две от основните ми задачи през деня. В момента тези две задачи аз ги изпълнявам вече по различен начин, само защото слушах тези 8 минути 23 секунди. За друг може да бъде примерно да си е взел идеята, че аз трябва да ползвам Mastermind и да отиде сега да събере своя Mastermind или примерно да дойде в нашия. За трети може да бъде, аз досега имах усещането, че знам всички тези неща и отхвърлях определени идеи, защото си мислих, че хората не разбират. Обаче може би там е моят ключ, отивам да ги направя. Тоест в момента едно нещо трябва ние да вземем от цялото това видео, да го използваме сега и да си дадем нашите 1000 дни правене, за да станем по-добри в това, което искаме да постигнем. Следващия епизод на тази поредица ще бъде доста по-кратък, защото смятам, че когато човек има малка хапка, не се налага да избира между повече неща, наистина с малката хапка чуваме и правим. Чувам, правя. Следващите серии на тази поредица ще бъдат доста по-кратки. Ще гледам да бъдат в рамките на 10 минути, в които ние да чуем нещо, да определим какъв е извода, какво бихме могли да направим и след това всеки един от нас да определи нещото, което да направи. И след това в останалата част от седмицата да видим как сме започнали да го правим, каква е била ползата, има ли някакъв анализ, който да направим там, има ли някаква корекция, която ни е необходима и да захапем като булдози и да не пускаме. А за всички вас, мили хора в YouTube, пожелавам ви да вземете този епизод като модел и оттам нататък да го използвате за себе си в учене до размера на действие, което е едно от най-златните неща, които са ми се случвали на мен самата. Дано да бъде така и за вас. Пишете ни, харесайте видеото, ако ви е било полезно, споделете го с приятели, ако смятате, че е ценно и ако искате да подкрепите това, което правим, защото това, което правим, е нашата мисия.
Хора, започваме нова рубрика в АХА Бизнес Клуб. Начин на учене, който не...